Watches and Wonders 2026 година все още не е приключил, но до момента излязоха някои доста интересни часовници. Затова в днешното видео съм ви подготвил по-интересните модели, за да ги разгледаме заедно. Останете до края. Нека започнем с Rolex, защото както винаги те привличат най-много внимание. Първият модел е Oyster Perpetual 36 с така наречения Jubilee циферблат. Мисля, че това е един от най-щурите циферблати, които Rolex са правили. Направен е от многоцветов лак, като самото име на Rolex е изписано многократно в различни цветове. Доста нестандартно за марката, но точно това го прави много интересен. Това е по-скоро забавният модел от колекцията. След това имаме Oyster Perpetual 41, който е направен по повод 100 години от Oyster корпуса. Тук вече подходът е много по-сдържан. Има малък надпис 100 години на циферблата, зелени акценти, типично за Rolex и като цяло е по-елегантен и символичен модел. Интересното е, че гривната е изцяло от стомана, дори централните звена, което не е типично за този тип конфигурация. Продължаваме с Day 40, където Rolex представят нов материал – Jubilee Gold. Това е нова 18 каратова сплав, която комбинира жълти, леко розови и сиви тонове и изглежда доста различно от стандартното жълто злато. Моделът е с зелен авантюринов циферблат и диаманти, така че е доста луксозен. Вътре е калибър 32-55 с около 70 часа резерв на ход. Следва новият Daytona, който според мен е един от най-интересните модели тук. Циферблатът е бял емайл, направен по специална техника върху керамика, което не е нещо, което виждаме често. Безелът също е нов с по-метален ефект заради добавен волфрам. И за първи път имаме комбинация от стомана и платина при Daytona. Освен това има и прозрачен заден капак, което също е доста необичайно за Rolex. И накрая Yachtmaster 2, тук вече говорим за доста сериозна промяна. Rolex са преработили изцяло механизма за обратно броене. Вече няма Ring Command безел, а вместо това има бутони отстрани, които приличат на лебедки от яхта. И най-интересното, стрелките за обратно броене се движат обратно, което е нещо, което не сме виждали при Rolex досега. Новият калибър е 4162 с около 72 часа резерв на ход. Като цяло доста силна година за Rolex, има както по-експериментални модели, така и по-класически. Следва Tudor, нека да видим там какви модели излязоха. Започваме с Tudor Monarch и честно казано това е един от най-изненадващите модели от цялото изложение. Името всъщност не е ново, използвано е преди години, но сега се връща като 39 мм часовник и доста интересен дизайн. Циферблатът е в един такъв топъл почти папирусен цвят и комбинация от римски и арабски цифри му дава доста специфичен, малко ретро характер. Не прилича на нищо друго в каталога на Tudor. Вътре имаме новия калибър MT5662 2U Master хронометър сертифициран механизъм с много добра обработка и дори златен ротор. Следващият модел е Black Bay Ceramic, където Tudor продължават да експериментират с материали. Тук новото е изцяло керамичната гривна, което всъщност е доста трудно за изработка. Целият часовник е в този матов черен стил, доста стил от визия. Вътре е калибър MT5602U с около 70 часа резерв на ход и също Master хронометър сертификация. Следва Tudor Royal, който също получава доста сериозен апдейт. Има нови размери 30, 36 и 40 мм, нов дизайн на безела и повече цветове. И тук вече идват манифакчър механизми, което е голяма стъпка за тази линия, въпреки че Tudor не акцентират толкова върху конкретен калибър при този модел. Продължаваме с Black Bay 54. Това е модел, който беше представен миналата година и е много близък до оригиналния Tudor от 50-те години. Сега обаче получава нов син циферблат и безел, така наречения Tudor Blue. Вътре е калибър MT5400, който е добре познат и е много надежден механизъм. След това идва Black Bay 58, който вероятно ще бъде най-популярният модел. Тук вече имаме сериозен апгрейд, Master хронометър сертификация, по-тънък корпус и нова гривна с 5 звена. Часовникът работи с калибър MT5400U и предлага около 65 часа резерв на ход.
Това може би е най-добрата версия на Black Bay 58 до сега. И накрая Black Bay 58 GMT. Това е модел, който много хора чакаха. 39 мм размер, класически пропорции и GMT функция. Безелът е в бордо и черно с златисти акценти, което му дава малко по-винтидж авиационен вид. Тук имаме калибър MT5450U, отново мастер хронометър сертифициран, с вградена GMT функция. Доста силно представяне на Tudor тази година. Продължаваме с Oris, които изкараха новия Oris Star. Това е един от най-емблематичните модели на Oris. Oris Star излиза през 1966 година. Това е първият часовник на марката с лостов механизъм, който реално поставя началото на новата ера за Oris. И сега почти 60 години по-късно този модел се връща. Новият Star Edition е направен почти едно към едно с оригинала. Имаме този barrel-shaped корпус, много изчистен сребрист циферблат, тънки индекси и ръце в ретро стил. Дори стъклото е плексиглас, което допълнително засилва винтидж усещането. Вътре работи калибър Oris 733, който всъщност е базиран на Sellita SV201. Това е автоматичен механизъм, който работи на 4 Hz и има около 41 часа резерв на ход и хакваща секундна стрелка. Следващия часовник може би е един от най-нестандартните от цялото изложение. Това е моделът на IWC Pilots Venturer Vertical Drive. Това не е просто пилотски часовник, това е часовник създаден специално за космоса. Буквално. Това е първият Tool Watch, който е проектиран и сертифициран за използване при човешки космически мисии. Има безел и специален бутон, които могат да се използват дори с ръкавици от космически костюм, което само по себе си е доста впечатляващо. Има и 24 часов GMT дисплей, което е много логично, защото в орбита астронавтите виждат по няколко изгрева на ден, така че стандартното време няма много смисъл. Този модел дори ще бъде използван в бъдеща мисия за комерциална космическа станция. Като цяло много нишов часовник, но изключително интересен като концепция. Следва нещо много красиво от Grand Seiko. Grand Seiko представи Mystic Waterfalls. Това е един от онези часовници, които просто те карат да спреш и да го гледаш. Моделът е лимитиран до само 50 бройки и е част от Masterpiece колекцията на Grand Seiko. Корпусът е от платина и е изцяло ръчно гравиран от японски майстори. Използвани са традиционни техники, а самият дизайн е вдъхновен от водопад в Япония. И честно казано това се вижда. Целият часовник изглежда като движение, като текстура, като нещо живо. Вътре е ръчният Spring Drive калибър 9R02. Това е един от най-добрите механизми на Grand Seiko, с точност около плюс-минус 1 секунда на ден и около 84 часа резерв на ход. Има и много красиви детайли, златни стрелки, специален заден капак, кожена каишка, направена по традиционни японски техники. Това вече не е просто часовник, това е по-скоро произведение на изкуството. Следващия часовник е Cartier Roadster. Оригиналният модел излиза през 2002 година и доста бързо става разпознаваем заради този автомобилен дизайн. И сега за 2026 го виждаме отново, но вече доста по-изчистен и завършен. Дизайнът си остава същият в основата си. Тази конусовидна коронка, детайлите като нитове и циферблатът, който напомня на скоростомер. Но всичко е пипнато и направено много по-прецизно. Има различни версии – стомана, злато и двуцветни варианти, както и два размера. Освен това има и Quick Switch система за смяна на гривната, което винаги е плюс. Следващият нов часовник идва от Alpina. Става въпрос за Alpina StarTimer Pilot Automatic. Това е модел, който съществува от доста време, още от 2011 година, но сега за 2026 получава сериозен апдейт и честно казано изглежда много по-добре. Корпусът вече е 40 мм, по-тънък и като цяло много по-елегантен спрямо предишните версии. Има хубави фаски и завършек, което е малко изненадващо за този ценови клас. Има 4 варианта, по-винтидж черен, по-спортен черен, каки и един много приятен петролен осин. Всеки от тях има различно усещане, така че реално има избор за различни стилове. Вътре работи автоматичен механизъм от лъжу пере с около 68 часа резерв на ход, което е доста добре за този сегмент. Има и интересен детайл отзад, гравиран капак с авиационен мотив в арт деко стил.
Следващия часовник, за който ще говорим, е абсолютна класика Tag Heuer Monaco хронограф. И тук има нещо много важно. Това е първият сериозен редизайн на Монако от много години насам. Корпусът вече е 39 мм и е изработен от титаний клас 5, което го прави по-лек и по-удобен и като цяло по-модерен. Стои по-остро и по-чисто на китката спрямо предишните версии. Вътре е новият in-house калибър TH2011, който дава около 80 часа резерв на ход. Това вече е сериозен апгрейд и като усещане, и като спецификации. Има и 3 варианта: класически син, зелен и една по-луксозна двуцветна версия с розово злато. Като цяло един много силен апдейт на един емблематичен модел. Това бяха част от часовниците на тази годишния Watches and Wonders, които на мен лично ми направиха най-силно впечатление. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Благодаря ви, че останахте до края и с вас ще се видим следващия път. Чао!